Създали някои от най-големите хитове на последните 20 години. Дами и господа, да посрещнем Еми Стамболова, Бойка Дангова, Сашо Роман и Илиан Михов, Бабеца! Много ви е приятно. Заповядайте. Добър вечер. Сега, вие сте много елегантни, обаче ние сме видяли толкова много клипове от 90-те години. И мога да ви кажа, че го докарваме. Така ли изглеждахме във вашето очи? Ами, не знам, не сме ли добре, смисъл? Супер, супер. Супер. Вие как изглеждахте тогава? По-млади. По-млади? Да. Аз си спомням, че тогава беше модерно с тези големите бретони. Така заставаха бретоните така нагоре. И беше голяма борба да си направиш косата точно така, защото тогава в началото нямаше възможност за всеки концерт след тебе да се мъкнат фризьори и гримьори. Всичко да си, сам. Всичко абсолютно сам. И беше голяма борба. Топираш, лакираш, топираш, лакираш, докато не застане като стара. Китайската стара, тук трябва да стане. Да излезеш. Връзката ти е абсолютно идеална по този повод. Моята вратовръзка, нали? Да, казах ти, беше много модерно. Ние се бихме горе примерно за кой да вземе. Трябва да е нещо лъскаво. Илиан има същата вратовръзка като на Андрей. Като на Андрей, обаче. Точно с Бабовце се познава. Не, той е Бабовце, той ти имитира от много години, искам да ти кажа. Искам да ви кажа, че аз нямам промяна в визията, защото тогава бях военен и не ми разрешаха да се пускам дълга коса. Така че ти си запазил твоето. Помните ли какво основната материя? С тебе си говорихме в гримьорната. Каква беше основната материя, от която бяха всички ризи направени. Да. И ти си го запомнил, явно и ти си носил такива ризи. Пясъчна коприна задължително. Едни такива се веят и даже разказах как колегите, когато... Това беше си хубаво, не дайте така да гледате с сега. Кво ли беше толкова интересно да сте? Само, че я прекъснахме. Да, да, извиня. Щеше много хубаво да кажеш за колегите. Много ти е интересна историята. Да, кажи, моля. Тогава нямаше и толкова климатици по заведенията. Да. И на една сватба от 250, 300, 400 човека се сещате какво се случва в едно голямо заведение. През почивките колегите си простираха... Не казвай, че съм бил там. Си простираха ризите отвън по някакви храстчета и дървета. Пясъчната коприна си съхне блестящо. Той знае, защото имаш един много хубав лилав шушликов. Не, той не беше от пясъчната коприна. Той беше шушликов сега. Ама ти стоеше много хубаво. Много хубаво ми седеше. Вярно. Добре, де, какво им беше толкова романтичното на 90-те години, че и до сега се говори за тия времена? За нощите в кръчмите, за хората, дет повечето не са живи сега, дет са оставили огромните мусиш. Всяко начало е интересно. Тогава се зараждаше фолка. Но верно ли изкарвахте много пари? Е, чак пък много... Не, сега вече никой не дава такива бакшиши като едно време. Не дава, верно. Нормално така, като се припитава човек, да живее нормално, като съвременен човек, нормално. Знаеш ли кое беше интересното? Интересното беше, че хората, всички хора имаха пари тогава. Много пари имаха. И обикновеният човек вечер след работа седеше в заведението, и ни слушаха с голямо удоволствие. Правиха се сватби, новобрански, кръщенета, да, всички тия тържи. Много живееш тогава. От една страна си прав за това, че беше така, че всеки можеше да седне. От друга страна трябваше да сте много смели обаче в уния времена, защото ние сме чували какви ли не истории. Не сме за смели. Че хората изведнъж на някой баровец му писва и започва да стреля. Чакай, примерно. Това, че стрелянето беше нещо съвсем нормално, сега не го ли правят? И сега се прави. Е, сега по-рядко стрелят. Те го правят. Не е било проблем. За кеф го правиха. Сега Те го правят за кефа. Ето, ти имаш ли история, дето да се стреля? Имам, разбира се. Аз имам доста случаи, в които аз съм пела и се изстрелила. Не е било. Ама залягаш ли? Айде, защо ще залягам? За какво? Те не стрелят по мен, стрелят по тавана. Вземе да отскочи. Най-интересното е, че сега се сещам, свирихме бал. Аз бях с старата си група, бал на някаква мадама там в провинцията. И както си пееме, заведението беше на два етажа.
И както си пеем видео, мен влезнаха с автомати, да го кажем. Аз не разбирам кой на колкото оръжие. И започна така по тавана и ни стеряхме целите в мазилка бели. Обаче се прожихме си пеме, народа си играе, купона си върви. Само да попитам, ти кажа, че заведението е на два етажа. На ти от втория етаж приятно ли им става? Не, то беше само то, нямаше проблем. Беше ама само те, като влезли, не са знаели дали има това. Те си избират къде да ги правят тия неща, няма проблем. Сме така калери. Абсолютно. Да. Другите имате ли истории с стрелба? Естествено, че имаме. Няма даже да забравя нашия барабанист, който, нали, ние седиме, свириме, барабаниста седи, пистолет насочен срещу нас. При което той стана... Той пинал вече. Да, стана и човека, който е насочил пистолета, каза, къде тръгна? Е, нямам ли право на едно последно желание? Искам да си запаля цигари. И оттам човека, много сте готини и така... Или се размина... Да, аз съм се крила, примерно, в кухнята. Имало определени клиенти, които са идвали. Илиан само като ги види, каза, колежки, айде в кухнята. Да. И по мен стреляха, естествено. И те си мислих... се по теб? Мислеха... Не, те без да искате така. Те мислиха, че... мислиха, че с хълсни патрони, аз викам, не, ще убиете някой. И той каза, ние сме го бъркали, дай другия. Големи ще ги ставаха. Е, много е забавно това. Големи ще ги. Ама това си, за да се жертвате, трябва наистина да са били много големи бакшища. Ами това е риска на професията. Колко най-голям бакшиш сте получали 90-те години, когато хората бяха по-щедри и най-големите мутри бяха живи? Знаеш ли? Позабравили сме вече това. Беше отдавна. Знаеш ли, имаше едни такива химикали амона и василитра. Помните ли ги? Е, с тях сме си правили димки. Е, толкова висок чувал. Да. С пари? Беше пълен. Събирали сме в турби парите. Да. Интересно. Турби сте в чувал. Да. Касата на барабаните, турбички. Това е защото бяха банкноти такива, още не бяха деноминирани. Не защото бяха много големи. А просто бяха огромни бакшиши. Ето, се почувствахме милионери вече. Да. А сега как се чувствате? Нормално, като един обикновен човек. Развива ли се поп-фолка според вас, защото това е сега... Развива се. Влезнаха много професионални аранжори в музиката. Ма текстовете според мен избягаха от ежедневието на българина. Няма ги вече, бе. Няма. Ами той за това, като се появи един такъв, една такава глупост. Сега е по-модерно да е комерциално. Вижте какви текстове. Те с червени домати, например. Тази чушка без семи. Как я лапа без време? Който мама измами, който мама излъга, така. Щът дума да не става, всичко скрито да остава. Абе, то поезия. Има хумор. Да. Има хумор. Е, има. Сега нали вчера... Няма хумор вече. Да. Аз не си спомням кой от един от утвърдените автори на текстове за песни беше казал, че Радка Пиратка е уникален текст, гениален. Радка защото Пиратка е елементарен. Гениален. Да. Да, имаме и... И е казал, и има много... Казвам, че е цяла България, естествено, че е гениално. Аз искам само да кажа това. Ви се в село, хоро голямо, излезе Радка, малка пиратка и се провикна на микрофона. Окса! Искам само да кажа още нещо от този текст. Дед го почнах. Значи, това е от... Яска, това е от тези червени домати. Първият път как беше, много ме мали болеше. Кой ми та мама излъга, кой ти го мама, е това вече. Добре, това ли го говорят в къщи, например? Така, вторият път как беше, като порел си вървеше. Класика, брат. Има го, говорят си го в къщи хората. Хората обичаха тези песни за цялата текста, защото това, което си говориш, това и пееш. А тази война, която тогава беше много модерна, естрадни изпълнители срещу по-фолк изпълнители. Помните ли го това? Имаше такова? Да, имаше нещо такова. Това беше изключено наложено. Да, всяко чудо за три дни. Не говорим, че точно в тази голяма война, която се говореше, доста от певците идваха за ден, в който ние пееме. Няма да вече страда. Да, няма дали е страда, дали е фолк. И сме сядали, сме си говорили, сме си пили и не е имал никакви проблеми. Не беше медийна ден. Така ли? Медийна, да. Така ли, че доста поговорихме, а пък са събрали много музиканти, затова ще трябва да ни попеете малко. Доколкото знам, Илиан и Бойка ще започнат първи до с едно ваше дуетно парче. Какво ще изпеете? Ще изпеем една песен на Илия Ангелов. Ето, по повод войната между естрадата и... Поп-фолка, ние имам песен на Илия Ангелов и много хубава, затова решихме нея. Казва се, наблизък човек се прощава. Днеска не е прошки, но все пак, ако нещо сме сбъркали. Да, благодаря ви за прощаване. Заповядайте. Up.
Аз добре разбрах, ще ми липсва често твоят весел смях. Няма ги отдавна твоите нежни ръце, за да вземат от мен дневната умора. Колко дълги нощи в очите летне брат, тях към тебе лоша, вярвам, ще дойдеш пак и ще влезеш тихо някой късен час. Ще бъде пак добре всичко между нас. Обидата с теб ще забрави, защото любов сме си дали. Да писа човек се прощава, бидата си, що ме призна. Обидата с теб ще забрави, защото с любов сме живяли. Да писа човек се прощава, бидата си, що ме призна. Да писа човек се прощава, бидата си, що ме призна. Да близък човек се прощава, вината си, що ме призна. Да близък човек се прощава, вината си, що ме призна. Да близък човек се прощава, вината си, що ме призна. Уважаеми зрители, време за кратка пауза, след което продължаваме. Останете сега, защото след малко Илиан Михов ще изпее Баровеца заедно с колегата Христос. Дами и господа, шоуто продължава. Днес сме на Ретро Фолк Вълна, а при нас са Еми Стамболова, Бойка Дангова, Саша Роман и Илиан Михов Баровеца. Песента беше наистина прекрасна и в нея нямаше никакъв поп-фолк. Това си беше една балада просто. Да. Наистина, наистина великолепна беше. Сега искам да питам Сашо Роман. Сега ти си клас... Чакай само секунда преди. Защото аз малко да се полигаваме, ти много сериозно взе. Песента... Добре, давай. Това, защото искаше Виц да ни разкаже за някаква коза и аз... Да. Ама има ли време? Да, има време. Това е овца по-скоро, ама... Ама Вица, трябва да го звуча за секунда. Може? Да го звучиш? Да го звучиш, разбира се. Разбира се. Ето, сега ще ви го кажа. Страхотен Вице. Е, това е Баровец с инструмента си, да. Или шо? Спомняте ли си тази мелодия? Знаете, един бизнесмен пътувал за провинцията и накрая на София видял животински пазар. Да. И видял козички, овчите, такива. Тишо преподавача каза, колко струват, гледа, около 200-300 лева най-скъпите. А най-гадната и дръглива коза, 1000 лева. Той казал, защо бе човек? И казал, тя е необикновена. И кой е необикновен? Може да пее по-хубаво от Илиан Михов Баровец. Ето. Ето така се засмял и купувача. Обаче продавача казал, срита я да чуеш. Той отиша да срита и тя казала, ме. Той, е, какво пе? Абе, ние по-силно, по-силно. Той е срита, тя, ме. Абе, засили си като Митко Бербатов пред голния да те шутира. Той се засилива и шутира и казва, ме, сечина, ме, сечина. Извинявай, прекъсвате, Саша, щеш да попиташ нещо. Че всички, така абсолютно всички не е тайна фолк певци, пълнат голяма част от репертуара си с твои песни, а ти никога не пееш чужди песни, пееш само твои. Защо? Така. Защо? Ами, не знам, просто така съм решил, така съм преценил. Аз не пея, наистина не пея на колегите песни. Само мои песни си изпълнявам. Верно ли, че смяташ, че ромите по-хубо пеят? Ами... Внимай, какво ще кажеш. Не. Има нещо вярно. А има ти нещо. Самия каква музика слушаш къщи? Аз къщи и в момента в колата слушам или естрада, или класика. Аз фолк въобще не слушам. Що? Даже в къщи съм забранил да се пускат каналите, като звучи фолк. Абсолютно не позволявам. Аз гледам само спорт
Или филми. Чакай сега, това е много интересна тема. Това не е нормално при положение, че това е твоят... Ето, казвам и самата истина. Аз фолк въобще не слушам. Е, защо? Не ти харесва сегашните перцили? Защото не ми харесва сегашните перцили. Тие младите момичета с силикона не ти ли харесват? Те са абсолютни бездарници. Всички до една ли? Грубо казваме. Грубо казваме. Значи има кадърни, ма повече са некадърни. Ти защо не си съгласен с него? Защото смятам, че има много добри певици и певци, които също излизат. Също казах, че има добри певици и певци. Също са, да, правят се много, много добри песни. Сега наистина даже ние се шегувахме в един момент, нали, Абели, коя си певица, много добре изглежда. Ако може и да пее, нали ще е добре. Мето. Защото наистина, както Еми казва, всичко вече става комерциално, т.е. влагат се много пари в клипове, в визия и на последно място вече... Ако може да пееш, може да... Кажете една, дет може да пее. Много са, да има много от тях, които могат да пеят. Добре, мога да пее Емилия, Преслава, Ивана. Цветелина Янева. Цветелина Янева. Ето си по-младите. Жена също много добра певица. Да. Но тези ами, ето изборихте десетина, успяхте да изборите. Ами те са там хиляда, примерно. А колко е на тия хиляда? Че преди не можеш да се избират 10 певици, така лесно да ги избориш. Сега обаче има, може да избориш. Имаше един период, в който всяка сервитьорка ставаше певица. Понеже слушала ние как пеем. И всяка танцорка до вчера играеше кючеци и изведнъж решила да става фолк певица. Абе, защото спомена Емилия, да те питам, ти верно ли си била омъжена за братовчет на колко години? Да. Леле, ти е това семейство. Майко! Първи братовчет ли му беше? Да. Еми те са като брати, значи, първи братовчет. Абсолютно. Той трябва да ти е направил 6-7 деца. Кой? Не. Не? Не беше време. Не, защото колко години къде мине той... Искам да ви кажа, че... Кажи, каква е магията на семейство Диневи? Искам да ви кажа, че Коко е изключително лъчезарен и много добър човек. Това, което се говори за него в повечето случаи е толкова преувеличено, толкова приначено. Ма чакай, аз не съм чувал много лоши неща да се говорят. Ние се шегуваме просто, защото... Ние казваме просто, че голямо бородва разбърши се. Жена, дете, човека е систематичен. Е, нема лошо, бе. Трябва да се грижиме за раждаемостта в тази страна, бе, докато не вири. Ако можеш да ги гледаш, ако можеш и да ги правиш, което, извинявай, но всички са вече на мини по другия бряг. Просто стара, чудиш се, мъж ли е, жена ли е, да не ти казвам какво става по заведенията вечер. Добре, ти твоя, защо го изпусна тогава? Братовчеда. Защо аз да съм го изпуснала? Той ме изпусна, защото така реших. Да, да, еми, изпуснахте се взаимно, да кажа. Изпуснахте се, хубаво. Ами, знаеш ли, когато на двама души им трябваха близо 10 години да се разберат, че не, да се разбере, че не могат да се разберат. Да. Значи, аз обичам работата си. Тя не ми е на първо място, но си обичам работата. И не обичам никой да ми казва какво да правя. Верно ли, че сега имаш с 11 години по-млад мъж? 12. 12? 12 години. И как е? Тя страхотно. Тя за старини и ти имам дъщеря, която ще стане други ден на 2 години. И се чувствам адски добре. Адски доволен имам това, което най-много съм искала. Как няма се чувстваш младо агне до тебе, няма се чувстваш добре. Абсолютно. И защо го взеш? Защото е младо агне или с по друга причина? Еми, да ти кажа, голяма година ме беше в началото. Голям кого? Той. Аха. Не мога да разбера какво намери в тази жена 12 години по-голяма от него, да така. Но аз бях свалила около 15 кг, изглеждах много добре. Тогава. И сега също изглеждаш? Не, сега съм като тюлен. Говори се! Значи, между другото, искам да ви кажа, че всички колеги, Илиан може да каже, че те обожават моя хумор. Аз съм шашканомера на компанията, ако мога така да кажа. Защо го взеха? Ми беше много, бил много тактичен. Да намериш младеж на днешно време, който да поеме отговорност, когато разбере, че партньора му е труден. Труден, да. Това е на български език, да, много ми интересно за бременна жена. Да, много е интересно да намериш към младеж. Той, когато разбра, че съм бременна, беше на 23 години. Сега е по-голям на 26. Добре, да. Не е ли малко инфантилен? Не, никакъв случай. Защото мъжете до 30-35, па някой път и до 40 сме си деца. Ви, някой до 60 не ви стига. Да, вярно. Да. Да, може би ние сме. Всичко е може би от възпитание. Аз съм много... аз съм широко скроен човек. Аз съм го оставила да прави каквото иска. Той е млад човек. Сашо, ти верно, че имаш 6 внука? Да. И са жестоки. Че ти на колко години си човек, че имаш 6 внука? На колко години е най-малкият? На 5 години е най-малкият. А най-големия? Тя е внучка. Най-голямата, пардон. Голямата, кръстена на мое име. Тя е на 14 години. На 14 години. И е много красива. Да. Да.
Ти на колко години си не можах да взема? Аз самият съм на 57 години. На 57 и на 14 години вършка. Браво! Това е в евро изчислено. В евро. Искаш ли да ни попееш малко? Точно всяка споменахме. Внуците, може и тях да ги поздравиш. Коя? Коя песен ще ни представиш? Мой ангеле. А ето това е аплодисменти. По света много мъки съм видял, но очите твои още ме изгаря. И проклинавните си, и изпикарите си, молех се и учех се как да те забравя. Много скитах по света, много мъки съм видял, но очите твои още ме изгаря. И проминалните си, и спихваните си, молех се и учех се как да те забравя. Обелях и отстранявам, но за се те нося. Цял живот с твоя става, а макар и прося. И си моето имаме, и ми взе душата. Мой ангеле, моя сладка бъка, побелях и остарявам, но сърце те нося. Цял живот с твоя става, а макар и прося. И си моето имане, и ми се душата. Мой ангел си и моя мъга. Бойка, защо хората знаят толкова малко за твоя личен живот? Примерно, искаш ли да имаш семейство, деца? Знам, че племенникът ти, който е на една година, ти е най-големия любимец. Да. Целувки на вас, младши, много го обичам. Това е съществото, което обичам най-много в момента. Отдавна си много на кариерата си, хората знаят много малко за твоя личен живот. Да, защото може би не е имало скандали толкова около мене. Mm-hmm. И не съм коментирала. Тия момичета, да ги коментирахме, С новите силикони, непрекъсто сменят мъже, скандали и това ги прави още по-популярни. Ти не трябва ли да... Ами, достатъчно популярно съм имала, когато съм започнала кариерата си. Не ми се е налагало да си слагам силикон или да правя скандал с някаква връзка. И заради това. Тя е била популярна като певица. Искам да имам семейство, деца, но ти имаш горчив опит. Предполагам, че нали, аз не стигнах до там да направя грешката за сватба. Нали, сега да ми се налага да се развежам. Но, да, но по-добре само отколкото зле придружен. Самата сватба е нещо много хубаво. Това е купон с приспиване. Да, така. Без приспиване. Може да не е с приспиване. Въпрос е, дали в един момент кариерата да се по някакъв начин, да знам, обезмисля, Ако го няма другото. Не, аз не съм направила кариера, за да си оправя личния живот. И не смятам, че кариерата ми е попречила на личния живот. Така се е случило. Не обвинявам кариерата си в никакъв случай. Имаш някои много, много известни, много вечни песни. Шепот на пари, Луда да, главо, пияна. Да, на Баровец е това песен. Копче по копче. Пеят ли ги още хората? Помнят ли ги хората? Няма случай, в който да изляза пред публика и да не поискат тези песни. Да, защото пееме всичко абсолютно. Почти. Репертуар е много голям. Да не говорим, че се пее на живо, пак почертавам на живо. А вие, ти трябва специално да си много дисциплиниран, защото си завършил военно музикално училище. Да. Аз дори не знаех, че има такова нещо. Имаше, да. Аз бях концертмайстор на правителствения оркестър 14 години. Просто... Когато пуснах Баровец, писаха военен музикант от кричалгата. Аз още бях военен, да. Откъдето тази страст към футбола? Знаем, че всяка седмица играеш в футбол и изведнъж се оказа, че си много запален по футбол. Аз щях да играя в футбол. Даже ходих сега на Арсенал и Барселона.
Жесток матч гледах. Аз щех да стана футболист, обаче, нали знаеш, едно дете, което е 8 клас, родителите го натискат, казват, ти си за музикант, брат ми и той беше музикант и ми написа едно писмо и това не тежа. Да избереш да отидеш. Да, но не съжалявам. Мен, знаеш, кое ме притеснява? Писал си химна на Литекс. Писал си песни за Бербатов. Песен за ЦСКА. Нещо не ти ли струва нередно? Само за Лески не се писа. Това хубаво синьо сако. Аз съм удол вече и затова писах за Литекс. А за ЦСКА защо? За ЦСКА сина ми беше 11 години футболист, там играеше и просто написах тая песен. А за Левски? Кога ще за Левски имам най-много приятели в Левски между другите. Ами ето. Ето тук. Кога ще дойде времето да направиш една песен за Левски? Сега като направи дует с тебе. Няма. Ето сега заедно. Сега като направи дует с тебе, ти си от Левски, той ще се запали като чуе това. Първо нека да видим дали ще ни одобрят дуета и тогава. Да, е, не. Смятам, че само като видят хората тази огромна гуша, от тук трябва да излезе много глас. Искам да той да разбира. Аз не пея от гърла, а пея от диафрагма. Добре. Искаш ли да ни покажеш? Нали знаеш? Знаеш ли да те питали един певец? Ами много хубаво пееш, как пееш? Той ни казал, от дъжда ми казал, от корем, брат ми. И при мен е горе-долу това е положението. Ни, какво? Да направим просто пълника на това. Знаеш ли това удоволствие? Аз от време на време припявам тази песен по купони и така. Ако ми да правиш това удоволствие заедно да изпълним в дует, това ще бъде за мен страхотно. Аз имам една лична молба да правиш движението с кръчето, дед заваляш. Ще танцувам, обещавам. Добре. Аплодисменти за Илян Михов и Иван! Нямам търпение да се изложа. Дискотеки, ресторанти, скитам нощ и ден. Пиене, маримаци, винаги са смет. Дискотеки, ресторанти, скитам нощ и ден. Пиене, маримаци, винаги са смет. Баровец, баровец, баровец са аз. Баров си ще си живея всеки ден и час. Баровец, баровец. Аз започнах с долове и станах бизнесмен. Няма пречи в живота, Господ се е смен. Аз започнах с долове и станах бизнесмен. Няма пречи в живота, Господ се е смен. Баровец, баровец, баровец за вас. Баровски ще си живея всеки ден и час. Баровец, баровец. Много благодаря! Ей, че кеф! Браво, момче! Браво, шефе! Благодаря, благодаря, благодаря! Отново е време за малка почивка. Само секунда, искам след като направим тази малка почивка, най-после някой да ми обясни смисъла на текста на оркестър Зорница, Лас Маги, Джаз Маги, дискотеки, маратони, шоколади, марципани, биберони, макарони, газфони, масфони, тонклони, монклони, акордиони, макордиони, герап фу. Това е герап фу! Да, това обаче след малко. Отново е време за кратка почивка, след което продължаваме с песента на Еми Стамболова «Не прекрачвай прага».